Сега не знам, чекам сома и дебели. Гледам и цирки. Айде, аз поне ще кълнам и ви какво правите? И аз кълнам, а много. Това ми прилича малко на ноустик. Абсолютен ноустик. Да, ноустик. Не, по-високо ръката и с... Видиш, после до вечера децата ще викат на тати, що му и толкова тънък гласа. Тати, що мяза на мама. Буклук бабата си. Марко, гледа да не се метнеш през горда. Марко, една вълничка остана неснимана. Удобното става. Дръж, Бойко. Дръж, че изгубяме позиция. Бах, твоята мама и бах. Това е чувал от зебло и течението го носи, бе, човек. Аз го видях. Той си го видял над спаса го. А ти са искаш да си вземеш вобляга, не е за друго. Ама викам, колко голяма беше, бе? Еми вика, не можах толкова бързо така да направя. На какво ударя пътя? Да? Шадрап седмичка, бе. Ама